Тежък инцидент в училище. 11-годишно дете е с черепно-мозъчна травма след падане по стълби. Инцидентът е станал във варенското село при Селци. А Нивелина Нягова разказа за това. След края на учебните занятия, Васко и съучениците му си играят в училищния двор. Децата разказват, че Васко неволно се е спънал и е паднал по тези стъпала. Те водят към училищния стол. Това, което разбрахме, е, че никой не го е бутнал. Спънал се е просто. На мен ми казаха, госпожо Васко се претъркули по стълбите. Директорката на училището е категорична, че други инциденти на тези стъпала не е имало. То вече страни си има стени, така че по-голямо обезопасяване от това просто няма какво да се направи. И въпреки, че стъпалата са обезопасени и височината им е не повече от 1,5 метра, 11-годишният Васко е откаран с линейка с черепно-мозъчна травма. Няма вътрешни наранявания и вътрешни кръвоизливи. Контактен е. Той поначало си беше и контактен, още когато учедохме. Това е положението. Пита непрекъснато кога ще излезе. Не му се стои. Той по принцип се е много живо дете. Момчето има изчупена ключица. Прието е за лечение в отделението по неврохирургия. За новините на Нова, Нивелина Няголова.